Здравейте, хора, днес ще отваряме Brawl Pass-а. Имам малко... Тя си купи Brawl Pass-а? Да, имам малко купи, защото този телефон ми е нов. Днеска го купиха и от днеска започнах да играя. Вижте го. И както виждате, не е фалшив Brawl Stars от No Brawl. Както виждате, имам 35 джема. Нямам всичките герои. Ето, чакай, сега ще ви покажа. 9 героя. И сега ще отворим. Но първо ще вземем скиновете, за да мога да свична за Санди 1900 кредита. Така, 3, 2, 1, вземаме. Сега трябва да събираш за него. Да, за да го имаш. Той да! Ама 3800. Нищо. За 3800 да бъде. Calm down, everyone. Легендар. И даже ще мога да си избера безплатен герой. Нарочно взех първо единия скин, за да мога да свична за Санди. Ето и тогава можех, ама Санди от Кларанс. Да, аз мислех, че ще ми даде за 1900 кредита и затова нарочно го взех, за да... Сега какво ще отварим това? Първо ако има... Добре. Или блинговете, аз взех първите. Накрая ще бъде стар дроповете. Накрая легендарите. Не, с другата хора. Аз взех картата на дядо ми от портфела на баба ми. Тя не знае, че съм въвела в неговата карта. И мога да си купувам колото искам, ама не знам дали има пари много. И викам да си купя 2000 джема и да си купя кит. Или по-малко джемове да си купя. Колкото за кит някъде или 1000. Кит е най-легендарен. Направо ще ме уби. Да, блин. Тук ще вземаш 1000 кредита за героя, ако искаш. Чакайте се. Аз имам около 1000 кредита. Колко кредита имам за Санди? 580. Ако искаш, говори малко по-силно да се имаш. Така, ще видим. Накрая ще вземем. Преди стар дроповете ще вземем това. Кредити ли? Я да видим какво мога. Можеш и близнаците да взема. Пайпър, бате, ще взема. Пайпър чач. Пайпър принцесата ще взема. От кога я искам? Значи имам още 3 телефона тая игра. И нямам Пайпър. Много я искам и сега ще я взема. Скината е много яка обаче. Да. Така, сега ще вземем пиновете и после монетите. Обаче много е яко този сезон. И пиновете, и скиновете, и всичко. Съм видяла на YouTube да има SpongeBob герой. Това не е истина и сезон SpongeBob. Да, те лъжа, за да... И съм видяла героя Кула да има. Вижте той преди колко е сладък. Просто... Не мога да вярвам. Аз съм си купила още 3 Brawl Pass-а в моя телефон, стария ми. Обаче той се развали и ми заключиха акаунта. Вчера се развали, нещо стана, нещо излезна. Да, както примерно се правите шеги, чете в интернет. Се притесни. Дето излиза такива шарени чертички. Гледайте видеото на Гери, обаче. Да. Следващия път, когато си взема скина, ще направя екранна снимка. Така още пинове, плеер айкън. Плеер айкън е много як, ще сложа и нека после. Ами май други пинове няма. Сега ще взема Пайпър. Просто не мога. Да, знам, че трябва да взема кредити, за да имам по-бързо Санди, но просто Пайпър е един от мечтаните герои, които искам да взема. Без да исках да взема кредити нищо. После ще ги вземаш. Стотинки. Днеска ми даде Legendary Star Drop и ми даде Hyper Charge на това на Брок. Тук не взехме Соблинг. И тук не взехме, много сме просто. Звездичките после да се береш тази, аз да я правя когато ето всичките правят. Така, монетки нямаме, тук имаме. И накрая легендарни. И затова много се вълнувам, защото давно не съм си вземала Brawl Pass и на майка ми телефон имах, обаче баща ми по някакъв начин върна парите и ми даде наказание минус 5000 джем. Така. При мен е 5:27 секунди.
4,50. Вече 5. Да. Сега. Започваме с... Айде, джемовете. Давай, джемове искам. Много джемове, много. И ако има подкрепа за мегабоксове, за джемове, ще да си я купя, ама няма после. Боксове отвори ли? В шопа. Да, отворих вкъщи, ми даде 4 безплатни мегабокса, обаче само на мен май, защото нали сега с телефона и затова май, защото съм ги пропуснала. Така, повече няма. Значи сега започваме с кредитите. Много идиотски идеи. Не, PowerPoint-овете. Не съм тъпа. Тук пропуснахме се. Пишете в коментарите ви да взема ли да си Brawl Pass сега. Така. Нямам търпение да отворя легендарата. Бързо отваряме звездичка. А сега какво кредит сега? Дано да отключим Санди. Той са 1900. Той не беше бързо. Мазо ще го кредита. ще го отключа. Не, ще го отключа. Не. Да, ще го отключа. Нищо, аз мога да го купя с джемовете. Ето 4 джема. Обаче на края на видеото ще го купя. Като отворим Brawl Pass, де? После ще си купим в този шопа. И пък може и да си купим 1000 джемове, да взема хит или някакви други броулъри, за да имам повече. Ще видим. Обаче баба ми спира, че съм изхабила парите. Айде ще взема и това. Вандал. Аз за малко ще изрежам. Така, 7 минути стана, трябва малко по-бързо. Или ще отворим само паса и ще направим друг клип. Ако ще си купуваме неща. Този ще бъде в YouTube. Така, сега какво остана? Айде ще взема Пайпер. При мен е 7. Митик не ми дава. Пайпер, къде си Пайпер? Пайпер. 3, 2, 1. Пайпер! Абонирайте се. Точно сега. Миналия ми профил от стария ми телефон го нямах този герой. Още от сега ще го сложа на Favorite Brawler. Сигурно фенер, защото го ставих много на тока. Вече един нов герой в този клип и 2 ще има след малко. Дано да ни се падне от стардроповете, де? Така, тук нямаме. От тук значи почваме. Така, първия стардроп. Много тъпо. Много. Направо. Нищо. Рейър. Да. Так, какво друго може да бъде? Айде пак Рейър. Да. Айде дайте ни едно митик, де. Или дайте ни 10 кредита. Или 50. Аре, гласувайте. Ако се падне някакъв герой, абонирайте. Мами, направо. Добре, ще на нещо. Как може да влезем дали по 2 При мен е 3000. Така, много съм разочарована. Но поне скиновете, сега ще направим на екрана снимка на скиновете. Екрана снимка. Ето аз имам Санди. Санди за първи легендарен броулър, който не ти го дават даже за първия легендарен броулър, не ти го дават да такова. Да може да такова за Санди зелено. Спайк и Кроу сам ти дава. Вижте колко са. Санди, сега си вземем Санди. Това ли края на видеото? 3,
2 абонирайте. 2. 1. Абонирайте за канала и дайте 1. И за мене. Да, и за нея. Бързо, няма да чакаме. Една екран не сме къде. Ари. Да, още една. Ари, какво? Мале санди, човек. В моя телефон има само Сега Леон и такова. Спайк. Така, емската. Ари, Апгрейтваме я. Ще може да май до край. Абонирай се, ако успеем да го намаксаме. Да. Добре. Star Power. След малко ще такова ми скиновете. Ще успеем. Добре с джемове. Сега не дейте да се 19 джемове. Добре, нищо, айде и така е добре. Ще видим. Хайпер мога. Мога да си купя и хайпера. Добре, нищо да видим сега какво ще вземем от шопа. Колко блинк имам? 3890. Не дейте да не се Дано да имаме абонирате, бокс. че не успяхме да го намаксаме. Да купя ли джемове? Както искаш. Добре. На тази ли? С картата на бабата ли? На бабата? Айде, купуваме. Купуваме ли? Може да купиш героя. И аз реших кога ще си купя моя телефон. И аз реших да направя да купя 2000 джема и да си купя герой. Купувахме. Мале, никога не съм вярвала, че ще Бай, успея да купя ей, тази оферта. Въведете получената парола. Каква ми беше на мен? Паролата аз не знам. И кушай Чакай сега, бе. Парола за потреба. Добре, аре. Ще паузирам и ще пробвам доколкото си спомням паролата и ще се върна пак. Не успяхме. Да. За съжаление успяхме. Така. Айде, бих остана тук. Аз снимам, не? Снимам. Обаче тук нещо са глична. Изчакайте отново да. Така, хора, влязохме в много. Не знам защо не стана. Може би не стигат парите. Сега ще видим малко по-малко оферта. Но първо да видим какво мога да си купя в шопа, защото не видяхме. Тук е сестра ми, затова извинявайте за шума. Ани? Или пък... Ако мога да купя този герой Ханс. Ани! Ми скачи и душа. Мога да купя тая оферта за 49 джема, но не знам дали заслужавам. 150 PowerPoint. Да видим това. Колко минути, бе? 13 минути по-бързо трябва да приключа това видео, че направо. Давай. 14? Да. Yes, беше успеем! Максма! Айде купуваме хайпер! Да! 3, 2, 1! Направо гръмнахме в това видео. Направо гръмнахме. Ама гаджетите и после... Ще правиш и час 2. Да, ще направим и час 2. Абонирайте си. Да, абонирайте се. В смисъл, аз сега тази ще кача и веднага ще направя друга, обаче няма да я кача. Ето. Да, май на плок. Сега. Да. Айде абонирайте за канала. Другия петък, може би. Или... Сега това ще го кача. Обаче веднага. Първо ще направим другата част. Ще качим това и другия петък или някъде другаде. Аз продължение ще правя. И да. Ако сте ми разбрали. И да, хора, очаквайте втора част. И да. Айде, чао, абонирайте за канала, дайте по един лайк, защото се изразих тотално. Айде, чао. Айде, чао, много съм грозна.